И ще помоля много експедитивно всички собственици на Е46, само собствениците на Е46 да излязат от реда тук в полукръг. И да заиграят хоро. Не, хоро няма да играят. Айде, айде, айде. Собственици без техните жени, деца, къщи. Това е нашата официална част. Аз искам да се върна 15 години назад. През юни месец 1998 година, когато в центъра на Плевен бях за първи път БМВ 46. 318 седан беше това нещо, но стоях много време, гледах тази клейс, просто си ми се стори, че има друго измерение. Нереално беше. И си давах една клетва тогава. Тази клетва се спадна 12 години по-късно, на 12 април 2010 година, когато се вземат с сребърната стрела, която много от вас знаят. И в тази връзка реших, че е редно, така че много се подаваме отдавна, тази клетва да я споделя с вас. Така че бъдете готови да се закълнете и повтаряте след мен. Бойка ми е подготвила и корона на кръстника за 46, така че сега ще украся малко. Слагайте, че няма да слушам. Кръстника, освен корона, трябва да носи мъдността. Това е библията на 46 мана. Всичко това веде с колата ми. Тук има една буфичка, с едни три наклонени черти до нея. Сега отворим. Да живее! Първото, което излиза, сервисна книжка, малко е по-късно, ще се занимавам. Дай Боже, нищо да не се занимава. Дай Боже, никой да не се занимава. Е46 М3 юзер холдър. И в него се крие същината на нашето събиране тази вечер. Така че ви помоля да повтаряте след мен. Заклевам се в името на най-истинския модел на БМВ. Да се грижа всеотдайно за своето Е46. Да го обслужвам само с оригинални части и консумативи. Да сменям своевременно износените му гуми и масло, спирач на течност и антифриз. Да поддържам боята интериора му в идеален вид. Да го заменя само за по-нова и по-мощна Е46. Да не допусна какъвто и да е мунинг по него. И да се стреля единствено към признато от БМВ Гротония. Да посещавам организирането от Е46 от нощта мероприятия и допринасям за тяхната популярност. Да помагам по всякакъв начин на всеки изпаднал в Е46 фен. Да допринасям за популяризирането на модела и да се противопоставя на всеки опит за уронване на неговия престиж. И във всичките си действия на пътя, в сервиза и на масата
да се ръководя от интересите на 46-тицата си от нощта ни. Заклевам се да остана завинаги Е46 фанатик. Заклех се! Последно нещо ще ви кажа, спомнете си от този момент, когато тръгнете да си продавате колата. Приятел вечер на всички. Нека Купона продължи.